Не мога да ви дам, защото нямам решение на клиента, коментирам каквито е било детайли по делото. Същевременно не искаме да пречим и на досъдебното производство, тъй като самото дело е в много ранен етап. Той защо е поканил момичето на среща в хотела и доброволно ли е бил извършен? Не мога да коментирам. Вие сте чели материалите по дело? Не мога да коментирам материали по дело, каквото и да било по делото. Съжалявам. Добре, а какво можете въобще да коментирате? Мога да коментирам единствено, че искаме по-лека мярка и обжалваме подвижното задържане под стража. Как се чувства той в ареста? По-лека мярка. Как се чувства той в ареста? Виждаме, че това... Не мога да коментирам, съжалявам. Попитал съм клиента ми, не дава разрешение да се коментира каквото да било. Съжалявам, вие си вършите работа, аз си върша моята. А той съжалява ли? Каза ли такова нещо? Каза ли, че Не мога съжалява? да коментирам, разбирате ли? Смятате ли, че ако е с по-лека мярка, той няма да се укрие, защото вече хората навън смятат, че той има връзки и позиции в Монголия, че би заминал там? Не мога да коментирам. Значи мотивите на защитата са такива, че не би се укрил. Но оттам нататък да коментирам по делото няма как да стане. От чисто човешка гледна точка, смята ли, че е редно това, което е направил той с момичето? Морално упоримо от всякъде. Признавате вината? Не вина, не съм казал такова нещо. Казвам, че е морално упоримо. Оттам нататък, просто моля ви, колеги, не ме карайте да коментирам. Направете ми път, съжалявам. Прокуратура излезаха становище, че са неоспорими доказателства. Съжалявам, не мога да коментирам.